към Майкъл Олисе. Прекрасно подаване от Майкъл Олисе. Шанс за Килиан Мбапе, които си осигури директното класиране на световното първенство. А сега Майкъл Олисе. Шанс обаче сега от Дембеле за рикошет. Шанс все пак за Франция и тук вече резултатът е открит 1-0. Все пак той прави много пъти с съзнаглиране да се това на Тела Ернандес. И хетрик на Майкъл Олисе.